Миналия път засегнах темата за несигурността и съмненията в себе си. Разказах ви как веднъж чух Том Шрайтер да говори за личния термостат в бизнеса. Ако сте го пропуснали, прочетете предишната публикация в акаунта и продължаваме нататък. Обещах да ви разкрия един от признаците за счупен термостат за финансов растеж. Накратко, един от основните признаци е глупавото източване на времето и отлагането на нещата. Банално? Да, това се нарича отлагане. Но то е реално, когато отлагате прости решения, които могат да ви придвижат напред и забравяте за тях, занимавайки се с други неща. А ако все пак се заемете с работа, включвате режим като че ли работя. Това се нарича САД – симулиране на активна дейност. И точно тук е важно да бъдете максимално честни със себе си. Дори когато имате време, вие отлагате обикновен телефонен разговор, малка публикация или стартиране на мегапроект. Така че ето един лайфхак за вас за днес. Има 4 основни причини, поради които не правите неща, които ще доведат до финансов растеж. Страх да не се провалите. Искате всичко да е перфектно и затова не правите нищо. Не можете да се съсредоточите. Задачата ви се струва нереалистична. Това е всичко. Краят е сигурен. Ако се вгледате внимателно в списъка, проблемът се решава в 2 стъпки. Първи, намерете си наставник, мотивация, инструменти, ритници. Втори, уредете техническите аспекти. Искате автоматизация, готов канал за съобщения, вижте първото. Ако разпознаете себе си сред горните точки, ще вникнете в това, което скоро ще споделя. Сложете огънче, ако чакате продължението. Скоро ще видите.